И какво става, момчета? Днес ще ви покажа как си направите сам сервер. Така, започваме. Правите си първо някаква папка. Да, аз имам Mata сервер. Ще го направя втория епизод как се прави. И нали правите си папка. А да че имам сам сервер, да ви покажа на вас. Така, за да си стеглите с серверчето, отваряте браузъра, пишете SAMP. Компютъра ми ги загърмя, не знам защо. Вау! Охладява ли се, ако прави? Така и го сваляте. Обаче аз понеже съм го свалил, няма да го свалям. Чайте малко. Така. После това е за админ системата. Ето го сървъра ви. Отваряте го. Екстрадирате го до папката, в която искате да ви е. Аз е така ми е по-лесно и си го слагам така. Тъй вече това не ви трябва. Ето ви го сървъра. Ето ви го. Без нищо. Няма нищо. И ако го отворите веднага, няма да стане. Ето ще ви го подсигуря. Ай пак ще опитаме. Няма да стане. Зато отидете в сервер. Ръковам паролата и я сменяте на каквато си искате. Моята ще е 1, 2, 3 BGF. Е така ще е моята. Не е това само, изчакайте. Да, примерно това е за човека. Порта не го пипайте. Hostname, името на сервера, samp.bg, не точка долна черта, com.bg. Тъй ще е моето. Език България, не България, защото не съм. И сега да го отворите и то. Ето го. Извинете. Тята в сампа. Тъй. Що не ми излиза? Вау. Напишете 27777. О, ето ми го. Ако не ви излиза, отивете, пишете това. Ако не ви излиза, пишете 2.7777. Така. И ето ви го, сървърчето, без нищо. Този епизод ще покажа, нали, ще има и втория епизод, защото тъпия бандикан да не са вече големи фасувни. Само по 10 минути. Да. Ето го сървърчето. Адреса ето ви го. 0 от пинга 5. Гранд Аранци, Ланглаге, така. Готово е сървърчето. Сега ще покажа как да се направите админ, нали, защото като влезете няма да сте админ. Така. Затваряте сървърчето, няма от проблеми откъде го затваряте. Затваряте тази папка. И така. После отивате и пишете SAMP plugins. Тъй. FileScripts. И търсите админ система.
Моята Zero Admin е много добра. Тя ми беше първата, ма после намерих по-яка. Zero Admin ще бъде. Да. Ето ви командите. Level 3, Level 4, Level 5, Level 3, Level 300. Така. И да, чакайте. Правите си случайно, ако някои плагини, примерно като моя, искат напишете плагин, след тази папка, добавете и папка PHP. Защото моят, ето ми го моят сървър с някакъв друг, нали, плагин ми трябваше това Warpole. А PHP-то не знам за кое, ама за всеки случай си заслужете. PHP го наричам, ама много ми пука как се казва. Така. Махам си това. Така, теглите го. Ето го моето. Моето е LuxAdmin. За тия работи ще има линк. Спокойно не се притесняйте. Така. Ай, теглете го. Ето ви го Zero Admin. Отваряте го. Zero Admin. И сега гледайте как се прави. Ето го. File Scripts. Тук давате на пак File Scripts. Взимате тия два файла и ги слагате тук. После Pine Include. Взимате тия два файла, поставяте ги. Така. Опа. И най-накрая с Clips Files. Слагате папката. И сте готови. Така. Вие ако искате логин панел такива, си ги слагайте. И така, за да правите админ, влизате в SkyScript, Zero Admin, Accounts, влизате сега, няма да го показвам, влизате, после да отваряте си сървъра, нали, пускате го, после това пускате го, отивате в сампа, влизате в сървъра си, логвате се, напишете наклонена, ако не, то вас май няма. Ако има, за всеки случай напишете наклонена регистър, май няма, ама напишете и като сте влезнали, излезте и ето ви го. После отива в аккаунт и ето тук ще има още едно такова, където ще сте вие вашия ник. Ще оставя скайпа си в описанието, ако имате проблеми. И така. Това беше от мене. И чао. Довиждане.